По данни на статистиката, натовареността на път 229 Добрич – Варна се равнява на натовареността на магистралите. Понеже пътя е от изключително важно значение както за живущите в двата областни града и в посочените по-горе общини, така и за развитие на икономиката и туризма, моля да отговорите какво смята да предприеме правителството за този натоварен и жизнено важен за региона път, така че да се гарантира безопасността на движение и здравето на пътуващите. В процес на изготвяне и утвърждаване е план-програма за ремонт на участъци от републиканската пътна мрежа от 1, 2 и 3 клас за периода 2022-2025 година. В програмата за 2023 година е включен за разглеждане ремонт на 16,394 км от път II-29 Варна-Аксаково, околовръстен път Добрич – Генерал Тошево – граница Румъния, в участъка от километър 4 до километър 20 плюс 394 метра. Това е трасето, което не е обновено при извършената през 2018-2019 година рехабилитация на второкласния път по оперативна програма развитие на регионите 2014-2020 година. През тази година ще продължи ремонтът на още 7,7 км от път II-29, от километър 71 плюс 330 до километър 77 плюс 70 и от 82 плюс 170 до километър 84 плюс 140 на територията на област Добрич. Тази отсечка е в района на Генерал Тошево до границата с Румъния. Ремонтът е започнал през 2021 година, а срокът за изпълнение на обекта е до 30 май тази година. С предвижданите ремонти, както и предприетите до сега дейности на път II-29 в участъка Добрич-Варна, ще се хомогенизира трасето, ще се подобрят транспортните качества на пътя и ще се осигури безопасното движение по направлението, което е най-кратката връзка между Румъния и курортите по Северното Черноморие, както и основна пътна артерия, свързваща Варна и Добрич. Изграждането на нов високоскоростен път между населените места към момента, за съжаление, не се предвижда в проектопрограмата на Агенция Пътна инфраструктура за тази година. Макар и изчерпателен отговора, който ми давате, не ме удовлетворява до толкова, че съм наясно с всички ремонти и рехабилитации, които действително са извършени по този път 229. В случая става въпрос за изграждане на път, който действително да гарантира здравето и живота на пътуващите, тъй като, както споменах, интензивността на движение е над 8000 в денонощие, което съвсем не е малко за 2022 година. Може да не е включен този път, но бих помолила да се помисли действително за качествен път, който да осигурява безопасност на движение. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.